prezzo. Obed! Udare! Я ще не знаю, а терену ми мав. Ops, sorry. Убит! Кем это по? Ah.
Ами, на мен ми се стори, че да. Тук добре, че не намерам цели на стулбите. Да. Ами аз по навик къде да някакви стрелям, сори. И бомбата е горе заложена. Бомбата е заложена горе. Бяха трима да я пазят със сигурност. Те са далеч или поне бяха. Е от тук, дясно, е от тук, е от тук. Само ще напълна, че съм наполовина.
Верно ли? Край? Край. Много бързо се е заложил, явно, да. Тя ви поне къде заложи. Еми явно не е тук. Е, баго. Иго, това е място на бомбата. Е, това. Аз си видях тук заложена миналата игра, като ме убиха горе. А ти стигнал още насам? Да, аз идох тук, видях бомбата и ме убиха. Ага.